Здравейте, геймари! Аз съм Юли. Те спрем той от настройките. Те. Окей. Трябваше да снима, ама нещо. Тей. Опа. Тей. Тук не стигнаха кратко. Сега ще направим малко трябва да иска малко да рвам. Те малко ще предпочитам да пиша прецакане. Нямам батерия, майнец. Чакай, се зарежда. И моите паднало е. Опа! Те. Те ме по-добре вече. Вземам малко лаква. Лакот. Както гледам, няма саплинг. Те нещо правим между сега. Препятствие на 100 метра. Няма препятствие. Препятствие на 100 метра. Какво препятствие? Ати, като мишчица. Като мишчица.
Клипа е вече 5 минути. Така нещо гледаме дейността. Опа. Какво не гледам? Да направя някаква мина. Тук ми трябва камък. Ама почвам да копая. Почистване на глина. Толкова лесно и нежно. Премахва леко глина и се грижи за очите ти. Трифена мицеларна вода за лице и очи. Отново, нежна мицеларна вода от Нивея. Сега вземи повече за упаковка 400 мл. Не всеки може да има перфектните за квартиранти, но перфектните могат. Да. Само Firefox. Абе, За всички секции не обичам. и модулни системи за дневна. От потребителите смятат, че бъдещето шоколад е трудно за премахване, особено при пране със студена вода. Затова създадохме новия Персил с Coldzyme. Премахва перфектно дори опорети петна при ниска температура. Новият Персил с немска технология. Късам се. Потребителите най-доброто. Най-сетно. Персил е опакован сега с червена пастелка. Нямам сортове за брой. Този петък с Била. 25% намаление на първи кисели пречки от темна част. А първо за 25% намаление на продуктите от гигиена, духи, вода и сапуни. Мултивитамини. Тук има някакво. Искаме. Той. Взема. Някакво вода. Само това. Вече ще направих така. И сега стане 10 секунди клипа. Преключвам. Сега 8 секунди. Върна с телефона. Къде беше? Маха. Колко играчки могат да се поберат в детската стая преди да прелее? Ако станете 20 квадрата и имате средно големи играчки, не събирайте повече от 8834 играчки, защото детето ще има перфектно оправдание да спи при вас. С удоволствие отговаряме на вашите въпроси. С нашите жилищни кредити. Изпратете запитване онлайн. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Когато мъжете се бръснат, правят ето така, за да се опитат да постигнат всеки пост. Ние правим така. Новата ширек, състава максимален контакт с другите места. 9 секунди. Най-доброто за един. Столичани в повече. Всеки делник от 21:30. Нищо не виждам. Централната избирателна комисия информира, че гласуването в националния референдум се извършва с една бюлетина, която се вършат трите въпроса. Можете да гласувате само по един, по два или по трите въпроса на референдум. Гласувате като поставяте знак X или V с син или
отгоре. Квадратчето листа подкрепа на въпроса или квадратчето с него подкрепа на алтернативна позиция. Оставяте бюлетината в плик. От 10 секунди минаха. И чао от мен. Натиснете лайк бутона и го струшите направо. И го кажете на някой приятел и струшите лайк бутоните. Чао от мен.